приятели, аз съм DJ Дидо и както виждате, всичко е готово за поредното сватбено тържество. В момента имаме едно много яко събитие, което предстои да бъде още по-яко, когато дойдат младоженците. Тук зад мен вече всичко е инсталирано, нагласено. Персонал от ресторант Джеравна са направили една уникална украса на всички маси. Ето тук може да видите зад мене. Много професионално, изключително прецизно, с много любов. Така че чакаме младоженците всеки един момент, за да избухте купона. Не забравяйте, музиката върви заедно с светлина, светлината върви заедно с музика. И всеки един, естествено, трябва да се вземе себе си доброто настроение, за да стане един истински купон. Аз съм DJ Dido и ще ви държа в течение в следващите видеа с най-актуалните тенденции в сферата на партитата, сватбите, празненствата, банкетите и абсолютно всички събития. Обичам ви, чао-чао!